Здравейте, вие сте чутърски предаване по БНТ1. Днес са поканени момиче, което е влязло в рекордите на Гинес с щастливото си пеене. Нека да приветстваме. Нека дойде. Нищо. Здравейте! Здрасти, младеже! Кокошки да продаваш? Не продавам кокошки. Добре! Бойлер! Продаваш ли? Какво продавам? Бойлер, ма! Бойлер! Бойлер! Не Бойлер. продавам бойлери. Добре, за още кажете къде стои студио? За въпроса ли тогава? Да, но аз водя шоу. Ма ние живо ли сте, да? Да, на живо сме. Здрасти, хора! Аз водя шоу, а вие ме питате дали продавам кокошки. Джек! Кой ти си? Сега питай, ако ще ме питаш, че трябва да ходя да пея на кравици по-късно. Добре. Вие как влязохте в рекордите на Гинес? Много трудно. Трябваше един път да изляза на сцена и да пея. Трябваше да пея една песен. Всички събирам, прачки набирам. И трябваше да пея тази песен на сцената. Можете ли малко да ни попеете? Ще разбира се! Чакай. Чакай! Тук трябва малко да загрея. Загрях. Чакай да пея. Обичам ви! Беше страхотно. Махай се ръката! Как смееш така да ставаш и така? Аз пея толкова великолепно! Ти караш труда ми да ходиш в коша за кокоси, да съм мурка! Как можеш такова нещо? Аз тук съм ти дошла на гости тук да ти пея! Ти тук! Не знам какво правиш! Опила съм ти! Искате да попеете още? Разбира се! Ще попея за всички вас! Ще докажа, че Коя песен да ви пусна? Ще ви докажа, че мога да пея! Добре. Малко е чудно.